Пептидния комплекс, който е комбинация от ботокс с подобни пептиди, ацетилхексапептид, това вече го говорихме, растежни фактори подобни на ботокса. Аз съм ви обобщила по-подробно обяснение. Ще седна, за да ви го изчита, не знам, вие виждате ли горе в края на надали? Не виждате. Добре, аз ще ви го изчита набързо. Система от ботокс подобен пептид и биоферментирани растежни фактори, което означава, че този пептид, ботокс-лайк пептида, имитира ефектите на ботулиновия токсин. Казваме имитира, нямат по този начин работа. Като по малко по-различен начин. За разлика от инжекциите с ботокс, които временно парализират мускулите, тези топикални пептиди работят чрез намесване в сигналите за комуникация между нервите и мускулите на повърхността на кожата, намаляване на мускулните контракции, които причиняват мимическите линии и осигуряване на по-деликатен временен ефект за отпускане и релаксация на мускулите. 5 растежни фактора, биоферментали, означава, че тези растежни фактори се произвеждат чрез контролирани процеси на ферментация с използването на микроорганизми. Растежните фактори са естествено срещащи се протеини, които сигнализират на клетките да се възстановяват, регенерират и произвеждат нова тъкан, стимулират производството на колаген и еластин, подпомагат клетъчното обновяване и заздравяването. Наличието на 5 различни вида осигурява множество пътища за подобряването на кожата, т.е. не е само по един начин. Как работят тези ефекти, как изглаждат кожата? Ботокс с подобния пептид намалява микроконтракциите, които създават неравностите на повърхностната текстура. Растежните фактори подпомагат клетъчното обновяване, създавайки по-гладка текстура на кожата и стимулира регенерацията на кожата. Растежните фактори ускоряват естествения процес на възстановяване, подпомагат по-бързото клетъчно обновяване и синтеза на колаген, помагат за възстановяването на повредените кожни структури. Защото ние повредени, казахме, дори да се делят клетките, увредата, тя се е кодирана и в новата клетка стои като код. Тук тези сигнали, които получават организма чрез растежните фактори, е да се изчистят грешките в клетките, което наистина е в една огромна дълбочина на регенерацията. Ботокс подобните пептиди, вече съвсем ми е сигурно, така, намаляват образуването на нови мимически линии, което за мен също е много важно. Не само махаме наличните, защото ние сме виждали, махаме и те пак се появяват. Махаме, появяват се. Тук ви е превенция към появата на нови бръчки. За мен това носи огромна, като продължителност на ефекта става много по-продължителен. Така, извинявам се, оплътнявам се. Тази комбинация е проектирана да се справи с бръчките от множество ъгли, както с мускулното движение, което ги създава, така и с структурните промени в кожата, които го правят постоянно. Това е относно мултипептидния комплекс. Цялата информация ще ви я пусна в писмена форма, знам, че сега няма да я запомните. Трябва да си я научите обаче, за да можете да продавате. Да, аз много пъти съм давала примери с наблюдените ми козметици. Има колеги, които трудно обясняват, трудно говорят на клиента, но когато той го е научил, той го е разбрал вътре в себе си, той само с себе си го излъчва. Имах колежка, която казваше: ей, това супер ново е, ама е точно за теб. И всички клиенти дори не питат какво е, колко струва, го правят и го купуват.
колежка, която пък супер си е научила, но не го е пробвала, не го е изпитала на себе си. Сутринта имах подобен разговор. Една колежка казва: клиентите ми това не го правят, аз казвам: а ти правиш ли го? И тя казва: не. Нали, докато вие нямате личния опит, затова ви дадах моето лято с Биолайн, да си имате личния опит на рутината. Сега ще имате личния опит с екзозома, пак може да го научиш наизуст, да дадеш всичките 15 вида пептиди и докато не сте го опитали, нямате опита, не можете да го предадете на клиента. Така че и опита, и знанието в комбинацията. Тази клиентка, която се учи целорока, говори, тя вика: другия път клиентката ще го вземе. Така че тук ще искам и да пробвате и да си научите уроците. За ниацинамида, витамин B3 или ПП, той е с супер множество функции. Тук го отбелязваме като действие и изсветляване, защото това е една от силните му страни, но той тотално не е само за изсветляване. Така, екзониацинамида е комбинация от две мощни съставки. Екзозоми от органични ябълки и ниацинамид B3. Основни свойства. Екзониацинамида е една от най-проучваните съставки, защото това също има значение. Тоест години наред се доказва своите свойства и има озаряващо действие, като инхибира трансфера на меланин към горните слоеве на кожата. Тоест меланина, който ако е в свръхпроизводство, т.е. имаме хормонално вътрешно задвижване, знаем, че пигментацията е предимно вътрешен процес, който е провокиран от външни обстоятелства. Независимо отвътре колко е стимулирано производството, инхибирането е изхвърлянето, отнемането от организма, а не да засяда вътре в клетките. Така че той сам по себе си, знаете, работите с много процедури с ниацинамид и в примолучето има от 2 години, така че ефектите са големи. Така, намалява тъмните петна и пигментацията, изравнява тонуса на кожата. Възстановява кожната бариера. Той също заедно с церамидите ще работят за бариерата по различен начин. Стимулира синтеза на церамиди, собственото производство на церамиди. И тези тухлички, които са клетките, церамидите ги укрепват и защитават функцията. Намалява загубата на влага, защото когато имаме добра бариера, ние няма да се дехидратираме така лесно. Дехидратацията не е свързана толкова с потенето, защото и това го чувахме скоро от една клиентка. Викам: аз не се пота. Викам: това едното е потни жлези, другото е влагата в кожата, две различни неща са. Хората си имат най-различни представи за себе си и физиологиите. Вашата работа обаче да им обясните. Себорегулиращи свойства: намалява производството на себум, свива порите визуално и контролира омазняването. Антимикробно действие или работи с микробиотата. Бактериите, причиняващи акне, се бори с тях, намалява възпаленията, предотвратява образуването на комедони. Или в професионалната ниацинамида даде с витамин B5, както ви казах, по лечебния вариант и за акне и за куперозите. Екзозомите от ябълка имат много алфа-хидроксикиселини, което носи естествено изфолиране, деликатно отстраняване на мъртвите клетки, клетъчно обновяване, по-гладка текстура, изравняване на тонуса и на тена, равномерен тен, намалени видими петна. Много силно въздействие на кожната бариера и синергичен ефект между екзозоми и ниацинамид. Мултивитамините са ни голяма сила, обаче тук вече искам да обърна внимание. С повечето знаете, но витамините, за да бъдат усвоени от организма и клетките, какво им трябва? Минерали. Благодаря. Тоест при дефицит на минерали, а повечето хора живеят в дефицит на основни магнези, цинк, калий, калций,
натрия не е минерал май. Химично. Така, както и де, когато нямаме минерали, витамините няма да бъдат усвоени, независимо в какви дози ги пием или мажем. Затова от предната седмица с много колеги тук се видяхме. За мен е комбинацията от 24/7, линията на BioLine с среднодобите, би трябвало, когато работим на всичките проблеми, свързани с подбирането от мултивитамините, ще дадат според мен доста по-висок ефект. Или за да засилим действието на витамините, вкарвайки минералите от 24/7, ние ще подобриме още повече тяхното усвояване. Отделно, че 24/7 Natural Balance е много достъпна като цена, много приятна и комфортна като процедура. Затова знам, че много колеги я пренебрегват, защото е по-евтина. А всъщност тя е с витамин С, витамин Е, с много минерали, антиоксидант, с кислород, защото кислорода липсва, особено пък при пушачите, нали, на ниво кожа е намалена храненето с кислород. Така че комбинацията 24/7 с мултивитамините мисля, че ще ни дават. Моля ви, който иска да експериментира, и че чакам обратни връзки от вас. Така че витамини и минерали. Така, концепцията нулево замърсяване. Замърсяването от градска среда. Финни прахови частици във всякакви варианти. Мисля, че тук не сте само от София. И в другите големи градове замърсяването е добро. Тези, които живеят извън града, са облагодетелствани, но повечето, дори да живеем извън града, работим в града, примерно. Така че, обикновено, като кажем замърсяване, хората с козметиците си представят замърсяването с себум, нали, повишена себумна секреция. Но микроорганизми, прахови частици и УВА лъчи, УВБ, синята светлина. Синята светлина все по е новия начин за стареене на организма. Той вече не е чак толкова нов, но много доказан. Все повече всички устройства с екрани стоиме часове, т.е. експозицията ни на синя светлина е много голяма. Преди казвахме за IT специалисти, счетоводители, банкови, които седат на екрани, но сега всички са на телефона. И за всеки, който ползва повече устройства, мултивитамините може да ми ги предписвате като превенция и защита от стареенето и възстановяване от стареенето. Провитамин В5, пантенол, мисля, че няма нужда да ви обяснявам колко успокояваше, един от най-успокояващите противовъзпалителни защита, капилярите. Тук влизаме и на ниво капиляри. Функция. Освен това има дълбоко увлажняване, хидратиране, привлича и задържа влагата в кожата, помага, ускорява заздравяването и възстановяването на микроповредите в кожата, включително и на кръвоносната система, успокоява, намалява раздразненията и зачервяванията и укрепва отново бариерата. Още един агент, който работиме за бариера. Аз тази бариера с моето храна ще ви повтарям бариера много пъти. Така, витамин С, още на антиоксидант, регенерация, озарява кожата. Това всичкото в комбинация създава една мощна антиоксидантна мрежа. Тоест не един антиоксидант, не два, а много, защото и свободните радикали не са един вид. Тоест едни антиоксиданти по-лесно се справят, като витамин Е, с повече видове, но може да пропуснат много. Тоест антиоксидацията е основен процес на стареене. Тоест, свободните радикали е основен процес на стареене, антиоксидацията отговаря на справянето с него. Вече хората имат култура, взимат и вътрешно антиоксиданти, нали, не тази мода, както беше преди 20-25 години. Останаха ни двечки за веган колагена. Растителен, който създава реплъмпинга в кожата.
Растителният веган колаген, защото знаем, че има и животински, много се използват телешки колаген също така. Комбинацията с екзозоми от стволова клетка на Centella asiatica носят по-мощно обновяване, стягане, еластичност и запълване на липсващите обеми. Той е биотехнологично произведен, получен чрез контролирана ферментация. Тоест ферментите също са съставни, които с времето ги губим и са част от дефицита на ферменти, е част от по-задълбочено стареене на целия организъм. И с възрастта е добре да наблягаме на храни, които имат повече ферменти или да ги добавяме допълнително, включително може и към кожата. Имаме ги в TerraFusion в голямо количество, но TerraFusion ще се сменя до година и се спира от производство. Това е новина, която после пак ще я обсъдим. Така, получен от контролирана ферментация, използват се специални микроорганизми, процесът е напълно контролируем и чист. Този колаген е чист и безопасен. Т.е. когато е от ферментирани микроорганизми, колагена е 100% усвояем, защото иначе не малка част от колагена може да бъде усвоен добре от организма. И много голяма част се изхвърля, а докато се изхвърли от организма, всъщност създава интоксикация. Така че имаме един тотално безопасен колаген, който е много по-активен. Заедно с екзозомите има много стимулиращи въздействия, активира фибробластите, клетките, които произвеждат еластина, сигнализира на клетките за обновяване, казва на кожата да произведе повече собствен колаген. Тоест не само оптимизира наличния, което ще го видим моментално, ами стимулацията на собствения колаген. Това е вътрешния търсен процес. И благодаря ви за търпението и вниманието. Ще пристъпим към практическата част, която предполагам, че повечето вече очаквате. Тепърва ще се пускаме... Да,